брати и сестри, членове на църковното настоятелство и всички присъстващи, честит и благословен празник днес, когато празнуваме патрона на този новостроящ се храм Свети Пимен Зографски. Изключително е значението на телото на Свети Пимен. На първо място това, че той по наставление от своят духовника на неговите родители и неговият собствен духовник, иеромонах Тома от Зографският манастир, който насочил стъпките му към света гора Атон, там да се подвизава, да се труди за своето спасение. Това е било най-важното дело в живота му, за да